и победителят е, и победителят, който печели метър е, Пика Уинер. Честито, Георги! Пожелавам ти да бъдеш един от първите трима, които ще хванат риба над 55 см и с удоволствие ще ти подаря една примамка. Хоп, да видим профила на Георги. Супер! Георги пуска риби, жестоко, радвам се, че метъра отива при него. Перфектно! Евалата, така се прави, момчета. Сега ако хване и някоя пастърва над 55 см и я пуснеш, съм още по-щастлив. За всички, които не успяхте да спечелите, може да си купите 7 лева, е колкото една кутия цигари. Важното е да става купон и да върви играта. Здравейте! Днес с Коко ще ви говорим за пастърлови примамки и ще ви покажем какво има в кутиите. С Коки, че се запознахме силно преди 2 години. Преди три. Преди точно три. Като се запалих по спининга. Да, преди 3 години той си ловеше костурчета на панчарело на това. Запознахме се, понеже ловеше на едно от тайните ми места, което се оказа, че всъщност е неговото тайно място, и му казах да по-прикрито със снимките. Оттам тръгна приказката, видяхме се. Подарихме му няколко примамки с Аделин Тотев и оттам стана проблема. Зарибихме го. Оттам се зариби момчето. Вече е професионален състезател по пастърл. Професионален не съм, ама... Е, професионален не си, ама ходиш на състезания. Да. Е, аз не съм бил нито веднъж много бързо на вакса, така че и аз имам какво научил от него, предполагам и то от мен. Разбира се. Да. Ето, метрите вече са факт, напечатали сме ги. Мненията бяха различни, някои харесаха кафявия, някои жълтия. Така че има и отвата, който иска, може да си поръча. Отдолу в линка оставям координати. И който хване риба 55 см, печели една примамка от Мишо. Да, първите трима, които хванат риба над 55 см, печелят по една примамка от мен. Чиначе ще опоскат кутиите. Чиначе ще изкупат пастървите от Бил и ще ми опоскат кутиите. Така, еми добре, колко да започнем с тебе, кои са ти любимите примамки за пастърва? Значи, с кое най обичаш да ловиш? По принцип обичам да ловя с абсолютно всичко, но просто за сега най-добре се справям с блесните, то е и най-лесното, но пак си трябва да се знае между кои камъни трябва да мине, в коя част на камъка. Какви блесни ползваш? В моите кутии най-много мога да се види мепс. Съм голям фен на мепс. Не знам защо, но хората не ги използват много. Също така Пантер Мартин, които си класиката. Ръчно изработени блесни от Чехия, от Русия и някои блесни на... и една блесна на Смит, която е преправена по така доста успешен. Блесната на Смит е... Покажи я тук. Ето тази, пренаплетена и с волфрамово утежнение, което по-скоро като размер е по-малко, но тежи колкото да кажем улово, това ще е около 4 грама. Това е една блесна, на нея все още нямам успех. Една от най-успешните ми блесни е, може би ето тази. Това е ръчно изработена руска блесна. Тя е съвсем ню-ню. О, ако мислиш, че това е съвсем ню-ню, мога да ти покажа нещо, което направо ще те втрещи. Я да видя. Ето това. Уха, е затова трябва да включиме макрото. Е такова и аз не съм виждал. Както ви казах, предполагам куката ти изглежда малко странно. Чакай, сега ще се пробвам да я покажа. То даже и макрото не може да я хване. Виждате каква блесничка има. Куката е странна поради простата причина, че това са 3 споени мухарски куки, единични. Найс! Чешка блесничка. И модел на MEPS, това е XD в размер 0. Това е една доста успешна и универсална блесна. Фаща както костури, идват дефектни и не се въртат. Поради това трябва да се изпили, както тук не съм де. Да. Трябва да се изпили. Ето това телче, което стърчи в момента. Да, да. Това трябва да се изпили и блесната ще се върти много по-добре. Ето тези двете блесни са ми най-любими. Да. Пълнения. Това е на колегата Петър Лаков. Да, я да ги вира на живо. Супер леки са. Това е
това е якото, супер леки, много хубаво, много готин твич и чиста им проводка е уникална с много силна вибрация. Какво имаш я? На Тодор Костадинов, Троут Кинг, той прави воблери, при него ловят по същия начин, в смисъл също са ефективни. По-хубавото е, че са доста по-тежки и могат да се пратят в другия край на реката, директ, буквално. Дяло да го видим и това. Куките много лошо хапат. И това ню-ню, много интересно воблерче. Доста воблери на Митко Граховски е тук, чето воблера. Дяло да ги видим тия Граховски, тази машина, която дори и китайците му завиждат. Опа! Рей! Той има като моето куче якито. Добре, къде бяхме стигнали? До воблерите на Митко Граховски. Да, Грахас Лурс. Това за мен са китайската машина. Уникални воблери. Просто на всеки от тези воблери имам риби. Имам два воблера, които са правени специално за мен по мои изисквания, за да са по-тежки и да са по-скоро твичингов воблер, а да нямат чиста проводка. Ето и този. Това е цвят, който залагам, че... Той е доста по-тежък, да. Да, този лови американки много добре. Да. То си пише и Coco Edition. Coco Edition. Така, доста интересен. Ето, той също е доста тежък. На него имам и доста костури, между другото. Състезания ползваш ли? Ами по състезания тези точно са ми едни от най-резултатните. Общо взето всеки от тези воблери, които са в тази кутия, са отделени специално за състезания, понеже воблерите, които са... Воблерите, които са за състезания, са доста по-различни, поради проста причина, че са... Воблерите за състезания са доста по-различни, тъй като те са по-скоро твичингови. Също така са и доста по-тънки. Това са два воблера, американка. Много готи. Рибка просто. Рибка. И една имитация на камула, която е доста... Даже има и елемент на дърворезба в цялата работа. Да, има малко карвинг е вкарано отгоре. Най-интересното за тези три воблера... Е? Тео Христов са и трите. Да. Най-интересното при воблерите на Тео Христов е, че той прави абсолютно всеки воблер се боядисва с лак за ногти, докато при другите колеги използват аерографи. Но Чъби Минул, което е за американки. Ей, много това готино. Е интересно, готино е. На Ванката любимия воблер, обаче не е минал. И това е един тайни фрай. Тайни фрай, който това е супер воблерче. Какво имаш друго? Имаш казахме, лъките. Да, две лъките имам. Лоч и Пойнтер. Да, Лоч съм супер доволен от него, защото просто има перфектен кастинг, тежък воблер. Да, седи е стабилно, супер за течение. Седи стабилно в течение. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се, така мотивирате да правя още и още видеа. Чао и до скоро!